Попов! Попов, кога ще учим този пасаж както трябва? Край на репетицията. Добър ден. Извинете, че ви безпокоя тук, но реших, че трябва да поговорим преди да сте се прибрали вкъщи. Защо? Какво се е случило? Нищо страшно. Какво реши съветът? Имаше предложение Васко да бъде изключен от всички училища във Варна. Така ли? Жалко наистина, той не е лошо момче. Изключихме го само от нашето училище. А Женя? 2 единици. 2 единици? Предложението беше да бъде изключен от училище. Ще го пребия. Точно за това съм тук. Не бива. Просто не бива. Зная, че сте доста строг, но... Каквото ли се е хвалял, да съм толкова строг? Не бива дори да му се карате. Той е... В него има нещо много интересно. Писмените му показания. Вие трябва да ги прочетете. Той проявява направо публицистичен талант. Благодарение на него наказанията бяха смекчени. И знаете ли, за да оправдае приятеля си, той пое цялата вина върху себе си. Ще го пребия. А може би ще го насочите към журналистика? Никаква журналистика. Женя трябва да стане музикант. Аз съм отдал целия си живот на музиката. Той също. Панчев се казва.